Хранене. Важно правило е, ако е растение, яж го. И го консумирай във възможно най-натуралното състояние. Колкото повече се готви храната, толкова по-малко хранителна стойност има. Избягвайте всички рафинирани храни. Използвайте плодове, зеленчуци, ядки, семена, бобови и зърнени храни, колкото е възможно по-свежи и по-семпли. Най-добре е да са пресни, също може да са замразени или сушени. Яжте ги колкото е възможно повече пресни и сурови. Кълновите са много полезни. Намалете олиото и мазнините, включително маргарин и растителни масла и всичко приготвено с тях. Особено рапично масло, и винаги четете етикетите. Не използвайте рафинирана захар, аспартам или изкуствени подсладители. Заменете с мед или сушени плодове и ги използвайте малко. Упражнения. Започнете редовно да ходите, разхождайте се толкова, колкото можете. Постепенно стигнете до 4-5 км дневно, вземете си щеки за преходи за стабилност. Тренирайте по 20-30 минути поне през ден. Ако мускулите ви са слаби, е по-добре през ден, тъй като имате 48 часа за възстановяване. Не можете да излезете навън? Мини-батутът е добро упражнение. Органичното градинарство също е чудесно упражнение, а страничният ефект са вкусни зеленчуци. Вода. Телата ни са около 75% вода. За оптималното им функциониране е нужна много вода. Всеки процес в тялото ни зависи от наличието на достатъчно вода. Пийте много чиста, мека вода всекидневно. Дестилирана вода или пречистена с обратна осмоза е най-добре. Сокът, чаят или безалкохолните напитки не заместват водата. Теглото ви в килограми, разделено на 35, е минималното количество вода в литри, което да пиете всекидневно. Подходящия прием на течности ще увеличи вашата издръжливост и енергия. Изследванията показват, че обезводняването на клетъчно ниво е първопричина на много заболявания. Носете си вода на работа, на разходка и т.н. Когато се събудите сутрин, изцедете пресен лимон в 2 чаши вода с тайна температура или топла и я изпийте. Пийте между храненията 2 часа след или половин час преди, но не по време на ядене. Пиенето на 2 чаши вода половин час преди хранене предотвратява жажда по време на ядене, помага на храносмилането и предотвратява появата на язва. Капете се всекидневно с хладка или топла вода, като обтривате кожата си навсякъде с четка за баня или груба гъба. Това подобрява кръвообращението и помага на тялото да изхвърли токсините. Слънчева светлина. Слънчевата светлина има няколко ползи за тялото. Нужна е за естествения синтез на витамин D и помага за понижаване на холестерола. Слънчевата светлина увеличава количеството на кислород в кръвта. Започнете с 10-15 минути всекидневно, излагайки лицето и ръцете си, докато достигнете до 30-45 минути дневно. Най-доброто време за слънчеви бани е между 9-10 часа сутринта и между 4 и 6 след обед. Избягвайте изгаряне. За да намалите опасността от рак на кожата, намалете приема на животински мазнини, масло, маргарин и храни, съдържащи рафинирани, обработени масла. Въздържание. Въздържанието не се отнася само до пиенето на алкохол или пушенето. Доброто здраве изисква умереност и мъдри избори във всички аспекти на живота. Прияждане, прекаляване с игри, работохолизъм и прекаляване с брачните привилегии могат да допринесат за лошо здраве. Въздържайте се от всякакви вредни навици, като тютюн, алкохол, кафе, чай с изключение на билковия. Въздържайте се и от кола и газирани напитки. Частицата удоволствие, което ни дават, не си струва страданията, които причиняват дългосрочно. Въздух. Чистият и свеж въздух е много важен за благополучието ни.
Това означава добър въздух с много кислород. Разходката в природата е нещо чудесно. Правете упражнения с дълбоко дишане всекидневно, най-добре сутрин. Дори през зимата отваряйте прозорците и проветрявайте стаята си всеки ден. Избягвайте дим, химикали, стайни ароматизатори и аерозолни спрейове. Почивка. Осигурете си достатъчно спокоен сън. Ранната лека вечеря много преди времето за лягане и никакво ядене преди сън ще помогнат за това. Вземането на топла вана също може да ви помогне да се отпуснете. Избягвайте напрягащи и интензивни дейности преди лягане. Режим за лягане и ставане също ще помогне за това. Най-доброто време за лягане е между 9 и 10 часа вечерта. Това звучи странно, защото днес обществото сякаш смята, че е лошо да се спи. Преди 100 години човек е получавал средно 9 или повече часа сън. Сега е около 4-5 часа. Упражненията през деня също помагат да се подготвим за спокоен сън. Избягвайте използването на лекарства за сън, тъй като са вредни и постигнатият чрез тях сън има малка полза за тялото ви. Недостига на спокоен сън за мнозина е корен на измененията, които им донасят болести. За да се получи изцеление и изчистване са необходими много почивка и сън, тъй като тези процеси се осъществяват само докато спим. Доверие в Бога. Постоянната вяра в нашия любящ Бог ще ни помогне. Той е обезпечил всичко, за да прости и очисти всички наши минали грехове. Той ще ни даде сила да се преборим с вредните пристрастявания и ще ни помогне да превъзмогнем горчиви и гневни настроения, изяждащи ни отвътре. Ако желаем да ни направи искащи, Той ще работи в нас, ще отнеме желанието ни за съгрешаване и ще ни направи свободни в Него. Помолете Го. Чели ли сте някога Библията истински? Когато направите това, ще откриете, че е пълна с скъпоценни обещания и всяко едно от тях е предназначено за теб точно толкова, колкото и за всеки друг. Знаете ли какво е вяра? Това е да се доверите на Божието Слово. С други думи, вярвайки, че Той ще направи това, което казва в Словото си, Библията. Ако отделяте време всеки ден да четете Божието Слово, приемайки го лично за себе си и се застъпвате в молитва за Неговите обещания, живота ви ще разцъфне така, както не сте и мечтали.